Здравейте, днес правим ревю на едни работи, които мама ми е купила. Първото нещо е една риза. Ей така, една риза, която ризата шантави работи. Това е първото ми ревю. Извинявайте, че пръднах. Както виждате, това е си нормална папионка. И нормално буржуа, но не. Погледнете. Като натисна тука, то свири. Това е първото нещо, което показвам. Ще се върна като взема шапката, която ще покажа. Това е ревю на тази шапка. Шантава шапка. Изглежда ви така. Нали? Според вас няма очи, но сега ще разбере. Това е шапка. И никога до сега не съм снимал на Fantas.bg. И с моя приятел Трола ще снимаме на Fantas.bg. Както знаете, Fantas.bg ще снимаме. Ще покажа къщата ми, работите, какво става, какво не става. И ще е дълъг. Аз друго какво ще ви кажа. Изчакайте. Ще дойда при вас, като ще ви карам нещо. Не, нищо няма да ви кажа. Ще снимам на Fantas.bg. Но не знам скоро дали да снимам на Minecraft. Вече няма да снимам на него. Може би няма да снимам. Но не се знаем. Ако искате да снимам на Minecraft, просто пишете в коментарите. И чао от мен.